Едно момиче, едно момче и тяхната приказка. Книгата «Две половини на едно цяло» разказва история за силни емоции, предизвикателства и приключения в името на любовта. Главни герои са Бела и Трис. Тя е на път да сбъдне мечтата си да посети Италия, а той се появява в живота и съвсем неочаквано на син скутер. Въпреки че използва всяка секунда, за да е доса Бела, три се винаги на среща и освен това не може да се отрече, че е изключително привлекателен. Дали Бела ще успее да му устои? И би ли била възможна подобна връзка? Две половини на едно цяло е роман изпълнен с красиви гледки, вдъхновение и горещи чувства под топлите лъчи на италианското слънце.